trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Да, здравейте си, Криви Бокс, Адам, това е епизод номер 4. И... между другото, благодаря за много готените идеи, които ми давате да правя през тези епизоди. Вие не сте ми давали никакви идеи. Шугвам се. Не се шугвам. Не знам дали ще го е, обаче... много се радвам, че вие се радвате, че качвам клипове. Да. И... добре, че един пич ми написа да излезна по... най-готиния начин, всички знаме най-готиния начин. Нека ми напиша, че съм пропуснал диаманти, бе. Къде съм ги пропуснал, брато? Трябва да си гледам клипа, пак да разбера къде съм пропуснал диаманти. Не, че много ми трябва диаманти, да ма. Къде съм ги пропуснал? Добре, знам, че ми трябва диаманти, обаче къде съм ги пропуснал, ми кажем. Няма значение. Кажете секундата, този клип, съм ги пропуснал, ще ще ги взема после. Или няма се върна, ги взема, защото сигурно няма да се върна. Някъде тук сигурно трябва да съм. Между другото, някой беше написал, че съм подминал злато. Подминах злато, просто защото един пише, и той беше написал, даже и каза. Златото няма голям смисъл. То е добре да си направиш часовник от него, но зайте ми не става, защото много бързо се хъби. Его е, мисля, че това е, е това беше златото, да, его е. Е, сега ще го събера за кефши. Ето. Вече не съм пропуснал златото. Само диамант съм пропуснал, което е гадно. А златото не ми трябва толкова много, така че... ще трябва да се занимавам да търся... Добре, не съм експорнал още цялата пещера. Имам ли още дърво? Имам. Как? Опа, какво направих? Добре. 8 стикс. Използваме ги за някои торче. 32, напълно достатъчно. Добре. Само не съм се пуснал на писво, че ще стана много голям фейл. На изи съм. Добре, на изи е окей, защото тук не е целта толкова се бия с животни, но такива да изроди, ама нали все пак трябва да има някакви, колкото да ги бия. Добре, значи доста голяма част от пещерата съм експорнал вече. Две на кой височина съм? 23. Много под равнището на водата съм. Тя на 64, ако не знаете. Може още малко айрон. Ще бъде добре. Окей, тук съм минавал вече много пъти. Ето още злато. Ето сега ще го събера. Обаче пак казвам, то няма голям смисъл от златото. Не ми трябва да го събирам. Кой ми се ръв? Абей. Пак ли, бе? Не разбавя, че съм Дънкан Маклад, бе. Смешка! Пах ти смешката. Окей. И между другото, идеята на това не съм я виждал от никой. Но няма да има нищо лошо, ако някой от вас започне такива епизоди. Също съвсем едно. Не съм казал, че съм извисял с търсене на дъджен и снимане на клип. Може да има някой преди мен, разбира се. Така че ако иска някой, нека си снима клип, няма смисъл да ме пита разни глупости. На съвсем едно. Но да се знае, че по протокола тая идея е оригинално тъпа. Така че няма никакво че. Ама гай, ела тук. Глега, ама то не разбра, че съм Дънка на клада, е. Ало! Тук нещо ме... What the... What the... Добре. Не знам, що тим на тука, може би, защото искам да излеза от жалката пещера. Ома! Яко! Добре. Това е доста добър начин да се излезе. Та, както им пич беше казал, това е най-ефективният начин да се излезе от пещера. И това наистина е най-ефективният начин да се излезе от пещера. Може да се смеете, но е точно така. Значи, защо е най-ефективният начин? Защото никой не ви свършат материалите, когато се опитава. Вижте, копаят... То вие не виждате в момента, но... Копаят две купчета и слагам меди колко си купчета. Копаят толкова, колкото слагам. Разбирате, и просто... не губя никакви купчета, освен смисъл на края от началото, бе. Но докато такова, даже и 4 купчета са ми напълно достатъчни, за да успея да се изкача. И е много ефективно, защото не е нужно да търсите входове изходи, просто си излизате като най-големия пич.
Не, че вие в момента нищо не виждате сигурно, да, аз съм с много света, я да видя Майнкрафт, не може ли? Не може. Също може ли, я възможно на най-светлото. О, мадафак! Да, в 60% от шансовете, 60% от случаите се озовавам в някакво такова. О, къде са, е? А, окей, някъде тук трябва да ми е къщата. Според моите изчисления. Не знам къде се намирам според моите изчисления. А, ето ме, аз не съм бил надалеч от къща, аз очаквах да съм, там някъде на майната си. Окей, значи съм жив и здрав, добре се прибрах. С благополучни айтеми, много, много добри айтеми. Но кирката ми свърши, имах още една май. Не, нямам. Точно затова реших да се връщам. Не, че не можех да си направя, но трябваше да бъда от камък или да си да чакам да изпека айрон, което няма смисъл. Окей, после ще ви покажа един много готин начин за копане. Окей, това тук е много готино, измислено. Тоест, ще видите много интересно. Това, когато събираме с приятели да играем в сервер или нещо такова, и по този начин един от нас винаги, нали, търси пещерия в бал. Но трябва, разбира се, да е малко по-надалеч. Ще видите просто, ще разберете за какво става въпрос. Сега нека сложим всичко, където му е място. Стоун, гравъл. Е, аз нямам толкова кобълстон, колкото айрон, бе. Е, гад, ти пича съм. Добре, тук не ми трябва тия глупости. Флинта го махам. Не, флинта ще го сложа в булшит. Ето го, булшит с вам. Тук е диаманти, готини неща, жакузита. Добре, сега. Добре, също го слагаме тук цялото. 8 по 8. О, ще стигнат предостатъчно са даже. Не. Трябват ми тука 5. Значи 5 ми трябват за тука. А 16 ще ми стигнат. Да. Достатъчно са. Окей. Майнкрафт е нещо, което е много добро, ако искате да се тренирате математиката. И то не е някаква мега сложна математика, ми просто, нали, за бързина, смятате по-бързо. Така, raw beef, това ще трябва да изпечем после. Stone sword имам. Bone. Го сложа в bullshit. Опа. Това за ядене не става, май не го сложим тук. String. Bullshit. Лут, също ще отида да събера още малко лут, защото ще ми потрябва. Да. И между другото, дайте идея как го... Аз имам една идея между другото как го по-добра, че... Ето така. Не мога да отида много напред, точно заради това купчето го сложих. Но не знам дали е много ефективно, мисля, че не. Сега нека излезем от пещерата на Батман, а.к.а. пещерата на Веном. Доста готини дървета има там, ще ходя да ги репна. Ама, първо мога някакво прасета да ги нашлайзам така мазно. Окей, ооо, тръстика! Yes, awesome! What motherfucker? Тръстика for the win. Yeah, I'm trusting. Уцам. Буквално лаже. Аре, бе, прасе мазо. Аре, бе! Гео, само XP ми дава ти жалки. Между другото, нощ моят то лева си го завре в газа. Джепи той мога си го завре. Да, новия собственик на Майнкрафт или той дето поддържа Майнкрафт, за да бъдем точни, това е Джеп. Ако не знаете,